наляво, където Иван Цветков. Опитва комбинация Цветков. Двойно подаване след това. Жулиньо угодява топката. Жулиньо може да открие резултата и това е 0-1. Левски вкара така важния гол в началото на гостуването си в Севлиево в 9-та минута на матча. Сините повеждат след много добро отиграване на Жулиньо. Бившият футболист на Славия се очертава като основен голмайстор на отбора през този сезон. Макар и той да играе на приливи и отливи, както повечето от свои съотборници, тук успя да завърши една чудесна атака, подета най-вече от Иван Цветков. С леки момент ще видите и добро повторение на ситуацията, защото Жулиньо бе изведен в чудесна позиция. Защитата на Видима за момент заспа. Може би се надяваше и на засада. От това повторение си речи, че такава нямаше. А Георги Стойчев, капитана на севлиевци, се забави и вече нямаше как да спре Жулиньо, който много хладнокръвно преодоля вратаря Митев. Матчът може би малко по-специален за двама футболисти на терена. Капитанът на Левски, Пламен Илиев, знаете добре, бивш футболист на Видима. Видима обаче сега може би ще получи втори гол. Това вече е факт. И отново Жулиньо вкарва след една безумна грешка на отбраната на севлиевци. Тук матчът придобива един доста любопитен характер. Сините повеждат с 2-0 в рамките на 10 минути. И двата гола са дело на бразилския футболист Жулиньо. Ето го бивши играч на Видима, Пламен Илиев, неговия колега Божидар Митрев. И двамата доволни, най-доволен безспорно е Жулиньо, който вкара цели два гола в рамките. Кристовал Рамов трябваше да пробяга на спринт сериозно разстояние, за да изчисти топката. Левски обаче може да вкара трети гол само за 20 минути. Жулиньо повежда дълго топката, решава да не стреля, подава и това ще бъде 3-0 за Левски. 14 минути, гол в фиеста на стадион Раковски в Севлиево. Жулиньо реши да не вкарва хетрика, подаде на Тони Калво. И най-добрите пожелания на Левски най-вероятно се сбъдват в момента, защото за 14 минути разгрома за Видим Раковски вече е пълен. Всички двубои, които се играят в този част, се играят при резултат 0-0 вече 14 минути. Струва ми се, че трябва да бъдем доволни, че точно в този момент хванахме една поредица от силни атаки на Левски и поредица от безумни грешки в отбраната на Видима. Като тази нямаше как и да има засада още в началото, защото Жулиньо получи подаване още в своята половина. Пробяга почти 40 метра преди да комбинира с Тони Калво, който беден резултат 4-0 за 17 минути игра. Даниел Димов карва четвъртото попадение. Върната топка от Кристовал Рамос беше посрещната от десния крак на Даниел Димов. Вратаря Николай. Класирането е към този момент. Все още при нулево равенство продължават мачовете между... На терена, както започна самия матч, Левски вкара 4 гола до 18-та минута. Може би малко има скованост, има малко голове. При нас обаче положението е различно. В този момент разбираме изключително добра новина за Левски. В Бургас пада гол, обаче не в очакваната врата. Локомотив София повежда на Черноморец. Изключително добра номера за Левски, а Левски може да вкара нов гол. Ето, това вече е хеттрик за Жулиньо. 1-5 в 44-та минута. Като че ли футболистите на Ясен Петров знаеха, че Черноморец прави грешна стъпка в Бургас и решиха да отпразнуват това с ново попадение на Жулиньо. Какъв кръг само се получава. Много голове и много сметки. Тони Калво получи хубав пас наляво. Веднага с първото си докосване пусна топката успоредно на вратата. Николай Митев закъсня и Жулиньо вкара един от най-лесните голове в кариерата си. Трябваше само да подложи десния си крак, за да вкара пети гол за сините срещу Видима Раковски. 6 гола в едно полувреме. Това без съмнение е най-резултатното полувреме, най-резултатните 45 минути от началото на сезона във Виктория футболно първенство. Веднага погледна. Левски успя да вкара 6-ти гол във вратата на Видима Раковски. Симеон Райков, който се появи като на резерва на мястото на Кристовал Рамос, успя с левия крак да вкара красиво попадение при една акция на отбора на Ясен Петров. Ето го голмайстора на Левски, който не изглежда особено щастлив на второто полувреме. То обаче започна лежерно. Христо Йолов сега с усмивка към момчето, което трябва да подаде топката и най-вече към феновете на първите редове, които влезе на топката, е в обща линия равностойно. Както виждате сами, това обаче няма никакво влияние върху резултата, защото Левски свърши своята работа още през първото по време. Това е последния гол.